И айде с нас към общото бягане и изкачване. Ден 102, в който изкачвам хваникът 1300 глупост. Ден 102, в който изкачвам хваникът в почивка. И днес съм на общото изкачване на Марио във Варна. И добро утро, хора! Днеска е общото изкачване. Събрахме се група от 15 човека и започнахме през горния маршрут. Знам дали ви направи впечатление. Кобрата от Шумен реши да дойде до Варна. 102 и се намирам! Само за едното бягане. Само е в 4 часа. Да, станаме в 4 часа наляво. Вече сме до Кауфланд Бръс. Сега остават още около, може би, километър до паметника. Продължаваме. Здравко, ти какво ще кажеш на камерата на зрителите? Да спирате с 2 часа, да почва самото начало и ще видите голяма промяна. С две думи, излизайте и тренирайте. Успешно изкачен. Време е за една снимка и е време за любимата ни част и тя е да слизаме. Част 2. Успешно слязахме паметника. Сега сме по маршрут 2. В крайна сметка решихме да бягаме през двата маршрута. За всички фенове, спортувайте, ползвайте физическа активност и не употребявайте наркотици. До тук се движим доста добре. Групата е доста силна, никой не спира от нас. Получава се доста приятно. Говорим си доста общи теми. Кобрата пак е на първа линия. На какво каза, че си кобра? На първо припада. А, на първо припадане. Ето, като ядеш банички Не е и вярно. сладко. И такова не ям. Да, видяхме ти поредицата със сладко колко издържа. 60 дни. После козуначета. Пак е просто 60 дни на мен. Хора, намерихме цяло ново откритие. И то е подлез огромен, който ни спестява за обикалянето. Имаме и още един нов участник. Аре, Джефри. Аре бе, Джефри, изостави. Почти сме към финала. Вече съм леш, целя съм вирвода, но остава не повече от 1 км. Успешно стигнахме последната локация, обратно там, където тръгнахме. Целият колектив, всички успешно успяхме да пристигнем. А сега за нашите бегачи по една водичка подарък. Скромно, но от сърце. И така. Толкова си може тук да направим. Успешно приключихме деня. Аз си забравих репликата. Успешно приключихме деня. Благодаря на абсолютно всички, които дойдоха и бягаха с нас. Така че едно голямо чао и тренирайте!